Моето ежедневие. От понеделник до петък. В работен ден алармата ми звъни в 7 часа. Ставам и отивам в банята. И измивам си лицето и зъбите. След това отивам в кухнята. Правя си закуска. Ям сандвич и пия едно кафе. След закуската приготвям обяда си. Той се състои от сандвич с салам и една ябълка. Обличам се. Слагам си панталони и риза. Вземам чантата си. Слагам вътре обяда и компютъра. Излизам и тръгвам към автобусната спирка. Автобусът идва в 7:30. Качвам се в автобуса, сядам и слушам музика. След 20 минути пристигам на моята работа. Поздравявам колегите си и започвам работа. Пиша имейли и оферти. В 12 обядвам с моите колеги. Ние си говорим и се смеем. След обяда продължавам да работя. Имам срещи и звъня на клиенти. В 5 се прибирам от работа. Уморен съм, но съм доволен. Вкъщи вечерям и гледам телевизия. Гледам любимия си сериал. В 10 си лягам. Чета няколко страници от книгата и заспивам. През уикенда. Събота. Животът ми през уикенда е различен. В събота спя до по-късно. Ставам в около 9. Отивам в банята и както обикновено си мия лицето и зъбите. После отивам в кухнята. Там закусвам. Изяждам 2 круасана с шоколад и пия билков чай. След закуската чета вестника. После отивам да бягам. Тичам в парка. Там е спокойно и приятно. След бягането си вземам душ. Чувствам се доста освежен. Около 1 обядвам и после отивам на пазара. Там купувам пресни плодове и зеленчуци и говоря с продавачите. Те се държат любезно. Вечерта готвя по нова рецепта. Тя е много вкусна. След вечерята чета книга. Тя е доста вълнуваща. По-късно гледам филм по телевизията. Обикновено гледам комедии и се смея много. В 11 си лягам. Мисля си за хубавия ден и заспивам спокойно. Неделя. Обикновено прекарвам деня спокойно. Отново ставам около 9. Отивам до банята, мия си лицето и зъбите. След това отивам в кухнята. За закуска ям плодово кисело мляко и пия кафе. Като свърша, отивам на дивана в хола и прочитам седмичната преса. След това излизам навън. Спокойно е. Разхождам се из улиците и разглеждам магазините. Отивам в градината пред Народния театър. Там гледам как хората играят шах. Много ми е интересно. Около обяд обикновено се срещам с един мой приятел в едно бистро. Там пием бира и ядем пържени картофи с настъргано сирене. Говорим за различни неща. Приятно е. Вечерта се прибирам вкъщи и приготвям вечеря. Обикновено нещо леко. След това отивам в хола и сърфирам из нета. Обичам да научавам нови неща. Лягам си не по-късно от 10, защото в понеделник съм на работа и трябва да ставам рано.